Представям ви модел на лодка Maxi 2025 година, оборудвана с GPS, автопилот и дълбокомер. Maxi контейнер до 2 кг за хранка. Перфектен заден ход. Никаква остатъчност от хранилката в контейнера. Никаква нужда от обучение за използване на дистанционното, защото всичко е на български. Софтуерът е с българско меню, лесен за употреба, автоматично запаметява 100 точки, 9 водоема, нулева точка и контролна точка за прибиране, преминаване задължително през нея. Икономична, стабилна. Весели празници, весело изкарване на Коледа и Новата година.